Изложбата, която откриваме, е посветена на 100 годишния юбилей от началото на подводното плаване. То е свързано с датата 25 май 1916 година. Именно в годините на Първата световна война в българския флот влиза в състава на флота за първи път подводница. Това е УБ-18 или известна като подводник номер 18. Изложбата показва чрез снимки, експонати от реалните подводници, документи, лични и служебни, както и униформи. Показва различните етапи, през които минава подводното плаване, хората, които са били свързани с това, най-важните процеси и събития. Изложбата е осъществена с съдействието на Съюза на подводничарите в Република България и пункт за базиране Варна. Смотрим, мать.